И така, тук сега си продължим след малката пауза. Тук деку нямам на мен никой да бия, понеже много са дазещи и един път вече са про. Директно отиваме пред един бос да го бием. Е, ако го бием, не. Пази щит, по-лош за тебя. Така, време е да се справим с втория бос сегата. Това е сега. Къде е колко справа? Много копали. Не мога подценява се пак. Номер. Да, направил. Ой, е дочо. Ей, просто направо. Гледи му малка. Ааа, фак! Мали късъм да сме плия. Баш не издимал да вдя. Мале... О, мале... Не, че се справя, не, често не се справя. За малко. Уф, мале. И така. Чекпонче. Значи тук пътя ни продължава, но трябва да имаме стенция.
Няма да ви стане навада. Значи пъдем тук тази бабка, тази един ковенант. С който може да положим. Един е тук има един бос, който като можем да го убием от сега събедно с него, който ще е невероятно трудно. Втория вариант е чакам края на играта, защото без тук също е важен пътя. Така, да изабавим сложен ковенанта. И ето на новата локация, която смятам да разгледам и в следващия епизод. И чао за сега и благодаря, че гледате.